Добър вечер, дами и господа. Казвам се Станислава Петрова. Благодаря ви, че имам възможността да представя пред вас темата за Уолтер в околната среда. Вярвам, че информацията ще бъде интересна и полезна на всички вас. Позволете ми да благодаря и на организаторите за това събитие. Хармоничната композиция от поведение, реч и облекло образува деловия имидж на всеки мъж или жена в делова среда. Безспорно, външният вид има значение. Старо правило е, че човек се държи и облича така, както иска да бъде възприет от останалите. Облеклото определя доверяващия имидж на менеджерите и техните сътрудници. То е съществен елемент от цялостната концепция за добрите вноски. Задавате ли и господата, чийто живот е преди всичко работа на високи обороти, облеклото трябва да изгражда техния имидж като своеобразно оплата на техния професионален успех. На мен се пада честта да представя деловото облекло при жените. Понятието дамски делови костюм е въведено в модата от великата Коко Шанел. Дамски костюм не е задължително да бъде сакос с панталон. Класическата форма е сакос с пола. Замислили ли сте се, има ли значение цветът на деловия костюм? Виждали ли сте, делова жена, елегантно облечена, но с ярък цвят? Турско-синьо, ярко-жълто, розово. Каква асоциация предизвиква у вас? Чувството за несериозност, нали? Ще ви дам някакви препоръки за най-подходящи цветове. За социалните работници, преподаватели и брокери се препоръчват по-свободния стил, пастелени цветове или варианти на светло сиво, бежево, кафяво. За финансисти, банкери и адвокати цветовата гама предполага по-тъмни тонове и консервативна тройка на дрехите. На жената на полата трябва да е доста дълго националното или по-нея. Късите поли са неприемливи от гледна точка на невербалната комуникация. Те подтикват чувството за несериозност. Кройката на костюма трябва да е съобразена с формите и ръста на деловата жена. Аксесуарите са важен елемент от визита на всяка една делова дама. Дамските чорапи са задължителни през всички сезони. Обувките са затворени, семпли, делови, в унисон с дамския костюм. Съществува правилото за 30-те аксесуара. Нека видим какво включва. Това са копчета на сакото на костюма, както тези на ръкавите, колан и шала. Към тях се прибавят бижутата. Обици, гривна, брошка и други. Правилото за 5-те бижута включва. Обиците се броят за 2, часовника за третото и възможност за още 2 по вашия избор. Прическата е важен елемент в визата на всяка една белова дама. Класическата форма е прибрана коса с неголям обем. Гримът трябва да бъде верен, а парфюмът не е натрапващ. Според модния аз Емануел Гал, ако ви поразила красотата на една жена, но не можете да се спомните с какво точно е била облечена, то значи е била облечена перфектно. Вярвам, че информацията е била полезна на всички вас, а на вас и на Витани съм въздействала така, че да пожелаете винаги да бъдете перфектни. Благодаря ви за вниманието.